e sempre misera, chi a lei s'affida, chi le confida, mal cauto il cuore, ormai non sente sì felice a pieno, di suo quel seno molliva amore. А бе, не каза ли, че ще ходим на кино? Объркал съм залите, да се обичаме. Ей, тук трябва да е. Здравей, ние сме ти големи фенове. Ето ти един хималайски Еделвайс. Къде намери този хималайски Еделвайс? На Илиенци. Знаеш, че Еделвайса не е наш. Трябва да го върнем на баба Кукурус. Добре, прибирам го. Прелъстявате моята любима! Сега ще опитате гнева на Супер Зубъра! Ау! О, не! Изгубих цветето някъде вътре в нея! Сега не е момента за това. Трябва да се умитаме. Ей, Майкъл, ела за малко. Това не са ли онези, които ни свиха Еделвайса? Да, същите са. Ей, хрумна ми нещо. Ще бъде черта. Добре. Хайде де, къде се бави сервитьорът? Гладен съм! Извинете, може ли? Идваме, сегичка! Здравейте, какво да бъде? Теб не те ли познавам от някъде? Най-вероятно се бъркате, господине. Да ви препоръчам ли нещо? За мен една диетична кола, а за моята ефирна принцеса 1 кило телешко с гарнитура от пилешки крилца и свински ребърца. Ще ми отнеме цяла вечност да намери Еделвайса в тази кочина. А нещо за пиене за дамата? Дева! Хей! Ще ми трябва помощ! Извинете ме за момент. А? Къде избяга сервитьорът? Леле, браточка, гледай колко изгубени неща! Имам чувството, че само ние липсваме! Явно вече не липсваме. Там има някой! Кой си ти, бе? Елвис, бейби, не ме ли познахте? Не се сещам. Аз съм Елвис and here we go and don't you. И що си вързан? Едно племе крейзи от качалки ме вързаха и искат да ми жада тази вечер. Идвате инта. Пичовез, ще можете ли to save me? Хубаво! Само побързай, Майкъл. Oh no! Какво? Племето ли? По-лошо. Very по-лошо. Някакъв фрик идва към нас. Пипнах ви! Мислехте, че ще ми се измъкнете, а? Жестоко сгрешихте! Тази са екстра за жертвоприношение към нашата богиня! Бягай! Ти пък откъде дойде? Бързо, съкровище мое! Бързо да не ни хванат диваците! Трябва спешно да излезем от тук! Насам, бойс, намерих екзит. Дами и господа, Елвис напусна the building. Абе, зубърчето вътре ли остана? Да, но парадоксът е, че и тя остана вътре. И ако изчисленията са ми точни, момчета, в момента са се изгубили в някакво друго измерение за винаги. Let's go на кино, baby. На кой филм? Ами не знам, ще видим. Може и Хоби да гледаме. Олегнала е Тудора, бейбе. Помощ! Къде попаднах? Ехо! Има ли някой? Помощ!